Нашия храм е известен не само в града ни, но и в, смело мога да кажа, и в цяла България. Известен е с едно литийно шествие, което се извършва на 25-я ден от Великден, на празника Пеповение. Това шествие е единствено по рода си в цяла България и се е запазвало вече близо 100 години. Извършва се начало с чудотворната икона на Света Богородица, Илиуса, която се пази в нашия храм. И шествието е до Бачковския манастир. Сутрин иконата на този ден се взима със специална носилка и на ръце се отнася до Бачковския манастир, където остава на поклонение и вечерта се връща в храма. Това шествие се е запазило, да казах, близо вече 100 години и се посещава от вярващи от цяла България. Аз съм вече 35 години в този храм и имам много впечатление от този празник. Виждате на самата икона много подаръци, които са оставени от благочестивите християни. Това са подаръци, които те са оставили на Божията майка, заради това, че тя чува тяхните молби и ги е изпълнила. И аз, която посещавам много пъти този храм, съм изпитала нейните чудеса. Моята майка покойна беше дълбоко религиозна. Когато съм била мъничка, съм била много болна. Тя ме довежда тук на ден Приполовение, който се празнува след Възкресението на Господа Исуса Христа, при тази чудотворна икона, която се носи на Бачково. Там се срещат двете чудотворни икони и стават чудеса. Благодарим на Бог. И аз съм едно от тези чудеса, че съм останала жива и здрава. И там в Бачковския манастир ме изкъпала от благодатната вода на аязмото, на коловията и съм оздравяла. Ето минаха години от тогава. И всеки ден, когато си спомня този случай, благодаря на Бог и на Майката Божия. И непрестанно, докато очите ми виждат и устата ми говорят, би трябвало да възвестявам за чудесата на Господа и на Майката Господня.